Кога и как ще се живее на Марс продължение? Иска ми се. Дицебамус хестерна дие. Това е оригиналната фраза, която произнася в университета в Саламанка испанският ренесансов поет и прозаик фрай Луис де Леон. Живял от 1527 до 1591 година. Там той излага своето мнение по социални въпроси, поради което е преследван и осъден от инквизицията на много години затвор. Неговата невинност успява да се докаже, обаче и той е освободен. Завръща се при своите студенти и се обръща към тях, за да продължи лекцията си, която е изнасял пред тях в момента на арестуването, от който са изминали 5 години, с думите, както говорихме вчера. Искаше ми се като за начало да дам този прекрасен пример с фрай Луис де Леон за стоицизъм и твърдост, защото пътят, по който всеки един от нас върви, не е от вчера. Този път е реален. И ние също сме реални пътници, които стъпват от хилядолетие в хилядолетие, носейки със себе си един товар. Какъв е този товар? Иска ми се да узная. Иска ми се да застана пред огледалото на спомените, да се потърся там във вечността, да се открия някакси на мястото на свлечените камъни, под които пъшка, затрупана от векове, моята душа. Душа на дете. Иска ми се обаче и ти да разбереш, но не умувайки, а със сърцето си. Така, че вчера ставаше въпрос за следното. 2 организации, идващи от дълбокия космос. Едната, свитата на змея Дракон, другата, войните на Михаил, се сблъскали в битка за оцеляване или победа. В Апокалипсиса се казва, че змеят не е надделял и не се намерило място за него на небето. Тоест, тази тъмна организация била победена и изтласкана от много планети от нашата Слънчева система, с цената на много жертви, причинявайки големи вреди и беди. И за нещастие този змей или дракон, или античната змия, наречена Сатана, която мами цялото човечество, била свалена на земята. Преследването ѝ завършва тук на нашата планета и тук биват оставени и затворени за 1000 години змея и неговите ангели. Планетата Марс е останка и спомен от онова, което се е случило на нашата Слънчева система. Едно доказателство, че е имало войни, че тъмна организация искала да завладява планети и системи. Все пак, произхождащото от Марс човечество успяло да спечели битката с помощта на войните на светлината. То предотвратило пълното разрушение на планетата си. Тази истина НАСА и науката няма да ни я съобщят сега. В някой друг, по-далечен момент, може би, по свой начин ще ни информират. Това обаче може да ни послужи да разберем, че те не са единственият източник на информация. На Слънчевата система има живот, на всички, но в различни моменти от тяхното развитие той е бил заличаван, унищожаван, подлаган на смъртна опасност. Освен в Апокалипсиса на Йоан, съществуват и други документи, в които се свидетелства за свалянето на тези същества на Земята. В тях се говори, например, за планетата Малдек или Малонтия или Малония, която била разрушена вследствие на множество войни, унищожено било и човечеството й. Земята също я грози опасност, но от страна на силите на светлината
от страна на войните на Михаил са били съобщавани и посочвани средства, с помощта на които да се спечели битката срещу тези мракобесни влияния. Но да се върнем на конспиративната тема, която не изглежда да е нещо много съмнително. Вярно е, че когато се използва ядрено оръжие от голям калибър върху територия, например на Земята, тя се превръща в пустиня. Става дума за сериозно оръжие, много по-мощно от онова, което било хвърлено върху градовете на Хирошима и Нагасаки. Говорим за война в огромен мащаб. Сега да се запитаме, дали пустинните зони на Земята, огромни безплодни площи, също така не са резултат от извънземни, може да се каже и екстериториални войни, с високотехнологични оръжия, водени от негативната, тъмна организация, която била свалена преди хиляди милиони години на нашата планета. Регистрирани са също така в зоните на Ирак, античната Месопотамия, следи от радиация в пустините. Това може да ни накара да заключим, че на тези места е било използвано ядрено оръжие, в резултат на което там няма живот и практически е мъртва зона. Като се замислим, май същото се е случило и на Марс, но в много по-големи размери. Обаче марсианското човечество успяло да изтласка нашествениците и те били принудени да избягат на планетата Малдек или Малонтия, която в крайна сметка била разрушена. Следователно, когато намират на Земята своето последно убежище, те вземат за заложници местното население, т.е. земното човечество. И тук има две новини. Едната лоша и едната добра. Лошата е, че заложничеството продължава и до днес. Добрата, че ние никога не сме били изоставени. Много пъти на Земята са идвали пратеници от звездите. Под една или друга форма са предавали съобщения или знания на човечеството. Предавали са му импулси да се събуди. Предупреждавали са ни за сериозната опасност, която ни грози да бъде разрушена нашата планета, ако се оставим да бъдем манипулирани и използвани от тъмните сили. Можем да се спрем и на пророческите послания. Те, пророчествата, оповестяват края на света, но този на бандата, свалена тук на Земята, създала на това място свят на контрол. Този свят трябва да изчезне. Той трябва да си замине, за да отвори път и време за ново човечество, което се създава сега. Това предсказват пророците. Не края на света, не разрушаването на планетата Земя, нито гибелта на човечеството. Напротив, те оповестяват края на тъмната ера, в която от много отдавна ние сме принудени да живеем. Това е една неразказана история за онова, което се случва в нашата слънчева система. Малка диря от онова, което реално се е случило. Само фрагмент. Съществуват много повече истории и много повече конфликти. Разразили се и в други точки на галактиката. Важното е да не приемаме на вяра това, което НАСА ни представя. Във всичко трябва да се съмняваме и да го прекарваме през филтъра на нашата интелигентност, да консултираме всички други източници и малко по малко да опознаваме онази непозната история на нашето съществуване, на нашата планета, на нашата слънчева система, на нашата Вселена. Малко по малко истината ще излиза наяве, а тъмнината няма да може да я скрива повече.
Но аз все още не съм отговорила на въпроса: кога и как ще се живее на Марс? По време на инаугурацията си като президент на САЩ, Доналд Тръмп отговори до някъде на първата част на този въпрос, като увери обществеността, че американското знаме ще бъде забито на Марс още в неговия мандат. Звучи ободряващо, но все пак може би си струва да разширим този отговор. В Апокалипсиса на Йоан се казва, че тези, които воюват на небето с змея, са Михаил и неговите ангели. Нека се опитаме да видим кои са тези духовни същества, тези, които са тръгнали да се борят срещу злото и са го победили. Голям принос в изследването на някои от разнопосочните дейности на тези висши йерархически същества имат двама изследователи от Кемпфил Хол, Абърдин, Шотландия, Кристоф Андреас Линденберг със своя текст и Дейвид Нюбет с изображения. Те показват как човешкото същество може да се бори да уравновеси 12-те ключови благородни качества, които са необходими както за изграждане на човешката общност, така и при вътрешното развитие на индивида. Тези качества ще са му необходими също така и когато предприеме похода си към Марс или по-точно своето завръщане. Едновременно с тези добродетели се описват като контрастни, добре известните грешки или фалове на човешката природа, които трябва да бъдат признати и разбрани, преди да могат да бъдат преодоляни. Ако сме осъзнали какво значи да сме свободни, вътрешно да израстваме и работим върху нашите взаимоотношения. 12 аспекта на Михаил, които са и неговата борба с злото, но най-вече с злото, което е в нас, самите нас. Тези аспекти преминават през зодиакалните знаци. Козирог. Михаил със светлинен меч или лъч в борба с активното оттегляне и примирение. С меча той може да защитава, не да убива. Този меч от светлина, светлиният лъч, освен че е метален, много прилича на картините, в които Михаил носи копието, но то е много специфично и може да се съчетае с човешкото лице, където образува кръст с очите му. Михаил на страната на човечеството, срещу многословието, което води до липса на интерес към реалността и загубване на пътя, по който то върви. Той стои отстрани на човешкото същество, помагайки ни винаги, когато имаме нужда, през цялата година и най-вече към края на септември. Жеста му не е заповеден. Това е повик. Това е намек. Оставя човека в свобода да реши или да го следва или не. Риби. Михаил като дух на нашето време и неговия двойник. Аз ли съм пазачът на моя брат? Въпрос, свързан с лидерството и общността. С 12 звезди, които символизират зодиака. Фигурата вляво е разкъсвана от дилемата, който този въпрос и поставя. Фигурата долу в средата изразява подкрепа и взаимно разбиране, по-братски. Този акт може да насърчи и оздрави развитието на общността. Ставайки дух на нашето време, Михаил се нуждае от небесна колесница, като необходимо транспортно средство, за да се осигури неговото навлизане в нашата цивилизация. Овен.
Михаил с небесната колесница и събитията, които се случват в момента, в противоборство с даден човек, който спи, вместо да действа. Телец. Михаил като строител, борец срещу онзи, който забравя или пропуска нещо, за което ще съжалява после. Това е един образ на телец. Близнаци. Михаил е господар на земята и на морето, и двойника му аз не мога. Може би някои от вас си спомнят картината от Апокалипсиса, която представя ангел, чийто един крак е в морето, а другия на земята. Тази фигура, която също така дава представа за два стълба, се приписва на Михаил, господар на земята и на морето, управлявайки морето и земята с всеки един от краката си. Рак. Михаил с лирата обучава хората да чуват, в контраст с апатията и вдървеността. Едно много ново качество е нарастващата способност, събуждаща се в момента в човечеството, е да чува онова, което кармата, нашата карма иска от нас. В тишина можем да чуем един глас, кавички, да казва: действай по този или онзи начин. Тази способност за чуване е Михаиловата способност. Лъв. Михаил – слънчев герой и контраобраз безразличие и нетърпимост. Има една легенда за Михаил, който пази слънцето от лапите на демона, загубвайки поради тази причина парче от ходилото на крака си. Сякаш демонът се е опитал да го изтръгне. Като последица от това, човешкият крак има свод. Има картини, на които Михаил носи щит. Един щит може да бъде разглеждан по два начина, изразявайки блясъка на този, който го носи, или като отразява неговия опонент, както е в историята на Василиско. Но много често щитът представлява образът на слънцето. Дева. Благородният образ на Михаил, господар на реколтата, в борбата му срещу самохвалството и перченето. Един благороден образ на Михаил е този на господарят на реколтата, който се намира на прага между лятото и зимата, в състояние на есенно настроение. Везни. Михаил съдия, неговият противник двойник, амбицията и нетърпеливостта. Има един традиционен образ на Михаил като съдия на мъртвите. Понякога е представен да поддържа чиф блюда и един меч. Това е образ, който намеква за качеството на правосъдието, за равновесието, за поддържането на вътрешната яснота. Михаил, поддържаш везните. Скорпион. Михаил с копието в контраст с негативната критика. Ако човек наблюдава образите на Михаил, който се бие с дракона, може да забележи, че драконът не се издига по-високо от колената му. В по-голямата част от образите той не може да проникне във въображаемия полукръг, който обхваща зоната на коленете и достига до върха на главата на Михаил. Това е пространство, до което драконът не може да достигне и което има общо с съзнанието за това, как нашата централна част
може да бъде защитена с ръцете. Човешките същества сме единствени поради факта, че ръцете ни са формирани по такъв начин, че можем да имаме координация око-ръка, като внимаваме. Мисля, че това има отношение към така наречената граница на съзнанието. Михаил или още Свети Георги, който носи копието, удължава своята ръка, ръката на своето съзнание, зад пространството, като контролира по този начин онова, което за нормалното пространствено съзнание е, така да се каже, една ежедневна граница, отвъд която за нас там е неосъзнатото. И стрелец. Михаил като пазител на земната сфера с железен прът или жезъл. Можем да прочетем в глава 12 на Апокалипсиса за детето, което трябва да се роди, и за Михаил, който е пазителят на това дете суверен. Контраобразът е нерешителност и отчаяние. Тези са качествата, които трябва да имат хората от свитата на Михаил. Дарбите, които трябва да притежава всеки един бъдещ кандидат изследовател, пътешественик или обитател на планетата Марс. Всички други, които са били там преди хиляди милиони години, за да безчинстват, каквото и да значи това, да колонизират, убиват, затриват или експлоатират местното човечество и неговите ресурси, повече никога няма да бъдат допуснати там. И това не е обикновена декларация, а императив, който да или да ще се изпълни. Тук ще ви открехна една малка тайна. Преди много милиони години, тогава, когато са се състояли въпросните космически битки, Земята и Луната са били едно цяло. Бойното поле се е намирало на това място, наричано още Старата Луна. А участниците в войните, за които стана въпрос, не са имали тогава материални тела. Те били духове. Преди малко ви показах картинки от тях. И тогава, както и сега, действал космическия закон за свободната воля. Така че в хода на еволюцията тези, които са тръгнали да поробват, да убиват, да завладяват, да командват, да контролират и манипулират, се корумпирали. Какво значи корупция? Думата произлиза от латински коррупто. Покварявам, развращавам, развалям. Поради непознаване на космическите и природните закони, поради своето невежество, самонадеяност и простотия, те застинали, даже се мумифицирали и станали пречка за по-нататъчното си собствено развитие и за развитие на Старата Луна. И били отстранени и отделени от нея. За съжаление обаче, не за достатъчно дълго време. Те навредили на цялата Вселена. Това са така наречени те духове на мрака. Земята получила свое ново превъплъщение, но те продължават да й вредят и днес. Има един остатък от Старата Луна и той е сегашната планета Марс. Този остатък е карма, която следва да бъде разрешена и изчистена с огнения меч и с космическата интелигентност на слънчевия дух Михаил, неговите войни, сега и с участието на одухотвореното, раждащо се в този момент благородно човечество. А на прогонените от родната си планета Марс
Тези, които мечтаят да се завърнат на нея, за да й вдъхнат нов живот, ще им припомня печата на Марс, който те могат да отворят и разгледат. Ето и някои символи на Марс и негови характеристики, като дървото. Дървото дъб, служителят на железния Марс. Цвета е червен, деня е вторник, зърното е ечемик, метала е желязо, органа е жлъчка, звукът е С, гласната е Е. Говори чворестия дъб: о, човече, пусни корени в дълбините и се извиси в висините. Бъди силен и могъщ, бъди борец, бъди рицар и пазител. Предлагам ви и едно упражнение. Външните ти действия не трябва да бъдат в ущърб на ближните. Когато усетиш някаква подбуда да направиш нещо, трябва грижливо да обмислиш, да прецениш как това най-добре ще съответства, ще се отрази на благото на всички, на вечното щастие, на непреходното. Когато човек реши да направи нещо по собствена инициатива, трябва предварително да обмисли до най-малката подробност, да прецени, да предвиди последствията от своите действия. Това се нарича още правилното действие.